Здравейте, уважаеми зрители на Телемедия. Време е и за последното издание на Студио България Избира в рамките на тази предизборна кампания. То ще бъде изцяло посветено на Има такъв народ. Тук е момента да кажа добър вечер на Станислав Балабанов и на адвокат Тинко Василев. В кръга на шегата малко, ама радвам се, че този път дойдохте конкретно вие. В последните дни забелязваме, канят колеги едни народни представители, появяват се други, в последния момент си сменят местата в телевизии и така нататък. Благодаря ви, че сте двамата. Много ви се моля, и аз ви благодаря за поканата. Ние така с колегата спазваме традицията последните няколко предизборни кампании. Когато сме представлявали Има такъв народ, винаги сме имали удоволствието с вас да разговаряме ние двамата. Така че, като че ли сте ни на късмет, затова сме пак с вас, така че ви благодарим за поканата. И аз ви благодаря. Да започнем от там, как Има такъв народ видя тази предизборна кампания, която е по-различна според всички партии от останалите. Здравейте и от мене. За област Пазарджик мога да говоря конкретно. Така. Направихме доста срещи с граждани. Правим впечатление това, че през изминалите, вече мога да кажа, близо 2 години се случиха няколко избора. Гражданите се нагледаха на различни политически формации и различни обещания. И ако има нещо хубаво, което може да се каже в тези 2 години и тези вече 4-ти избори, които правим, е, че хората всъщност успяха да видят, че ние сме единствените, които говорим истината право в очите. И се радвам, че го оценяват, защото на почти всяка една от срещите, които ходим, има хора, които идват и казват: ние се радваме, че вие устискахте да бъдете реално само вие истински. И ако на миналата кампания имаше хора, които чисто сърдечно си признаваха, ние бяхме запленени от харизматичността на едни нови политици, на едни млади политици, на едни политици, получили образование в чужбина, но всъщност времето показа, че сме се заблудили, и за мен е изключително радостен като координатор на Има такъв народ, че в редиците на тези хора виждаме хора, които на миналата кампания сякаш се бяха поудръпнали като наш електорат, а те отново са тука и ни се радват. Това за нас е похвално, тъй като е едно признание за нашата работа. Като идвах насам, сега така си мислех: какво ви мотивира вас в един жилищен квартал в Пазарджик, в един жилищен блок на 12-ти етаж се намира вашата телевизия? Предполагам, ви мотивира истината и това, че сте свободни да разглеждате журналистическата професия като призвание. Всъщност, така трябва да изглежда свободната журналистика, независимо дали се излъчва от центъра на НДК или от един 12-етажен блок в Пазарджик. Важни са посланията, важно е как се държите в професионален аспект и важно е да залагате винаги на истината. Затова сме в това студио, защото винаги сме били откровени с вас, а и вие с нас. Така че, ако трябва да направя едно сравнение и с предизборната кампания, мотивацията е всъщност каква е истината. И понеже ние сме били винаги на нейната страна, свободно сме разговаряли както с вас, така и с гражданите. Вече 3-ти избор, 4-ти. Съм водач на листата на Има такъв народ за град Пазарджик. Много пъти сме разговаряли с хората очи в очи, защото просто няма какво да губим. Защото се случиха страшни неща в политически план, защото политическата система е отвратителна. И на база всичките тези факти е хубаво, когато гледаме хората в очите, да им казваме каква е истината. И да ви кажа право, в този един месец, ако трябва да теглим чертата, хората разбраха всъщност какво сме правили ние в 47-я парламент, защо се стигна до тук, защо отидахме на нови избори. Всъщност, защото истината възтържествува, тя не е особено приятна, но пък няма по-велико нещо от нея. Да, но благодарение на тази истина сега сте сами срещу всички. Но пък заедно с българските граждани. Казваме сами срещу всички политически партии. Защото, вижте, извън нас всички останали политически формации се опитват като че ли да накарат българското общество да забрави какво им причиниха. Както в последните месеци, така и в последните години. Само че
българското общество много добре разбира къде се намира и усеща, когато някой го лъжи. Вече на база на опита, който имам, имам усещането, че и хората разбраха, че с лицемерие и с лъжи не се стига далеч, а тези, които си мислят, че така могат да управляват, така могат това да им е билета за един следващ парламент, нещо са се объркали. Затова казваме сами срещу всички, защото ние никога не сме се възприемали като политици. Ние влезахме в парламента и в политическата игра единствено и само да бъдем ясното огледало на истината за хората, хората да разбират всъщност какво се случва в политическия живот. И ако имаме възможност да правим някакви хубави неща, защото логично е хората, обществото е нашия работодател, т.е. влиянието трябва да го има обществото, то да влияе върху политиците, а не политиците да влияят върху обществото с някакви решения, с някакви лъжи, с някакви измислици, с лицемерие. Ние сме работници, ние сме слуги на обществото. Така се възприемаме. Ние е логичното да продължим да бъдем такива, ако в неделя това общество реши да заложи на истината, на която сме ние от толкова много време. Очаквате ли това общество, за което говорите, да ви подкрепи? Еми вижте... Питам ви, защото много социолози в последните дни твърдят, че има такъв народ, се доближава до 4% бариера, но не я минава. Ми днес пък всички социолози, които изкараха последните си изследвания, всъщност показват, че има такъв народ, ще бъде представен в следващия парламент. Но да ги оставим на страни социолозите. Аз вяра на социолозите нямам. Поради простата причина, че социологията напоследък не е точна, а платена наука. И по-скоро се доверявам на практичния избор на хората. И на наистина разума в тях. Защото айде да се абстрахираме, вие се абстрахирате, че сте журналист, аз да се абстрахирам с колегата, че сме в ролята на кандидати за Народното събрание, за народни представители и да погледнем какво ще избират хората. То, което нахлу в студиото миналата вечер на BTV, този, който се е превърнал в поредния Волен Сидоров или Бойко Борисов, само защото го е страх. Защото за разлика от нас, той има какво да губи, визирам Кирил Петков. Ако не е на власт, той никой. Той е един обикновен лъжец, който трябва да се прибере в Канада. Докато ние, ето го Тинко е до мен, той е юрист, адвокат, Пазарджик го познават. И да не влезе в политиката, ще продължи да бъде юрист, аз ще продължа да работя тази прекрасна работа, която е работата и вие като журналист. Само че Кирил Петков и Асен Василев какво ще правят? Трябва си ходят. Същото е за Корнелия Нинова се отнася. Тя ако не е в Народното събрание, ако не излъжи хората, за да я вкарат там, тя е никой на улицата. Тя, излизайки от властта, е никой, както Бойко Борисов, както всичките тези двете формации, политически лидери. Говорите, вие сега идват студията, включително и в нашето, и се хвалят това колко много неща са направили за 7 месеца и как е можело още да направят, ако не били има такъв народ. Ме, какво са направили? Дайте да погледнем фактите какви са. Всъщност, какво направиха за 7 месеца? Направиха така, че инфлацията в България да е два пъти по-висока от тази в Европейския съюз. Направиха така, че ние като гражданско общество да се чудим откъде да намираме средства за да си платим в края на месеца газа. Направиха така, че пенсионерите въобще да не усетят увеличението на пенсиите заради инфлацията, която ги изяде. Направиха така, че 25 стотинки отстъпка за литър бензин въобще не се усетят по джоба на потребителите, тъй като по принцип крадяха разликата в този един лев, с който бяха надули изкуствено цените. Това направих. И поради... О, да, но те се базират на обективни факти, защото аз в лично качество съм присъствал на повечето коалиционни съвети, на които се вземаха тези решения. А, нещо много важно. Направиха така преди няколко дни 20 000 души в Македония да ни наричат цигани и татари като благодарност за това, че по най-унизителния начин Кирил Петков, Бойко Борисов, Корнелия Нинова, Мустафа Карадайъ и Христо Иванов сложиха на масата българския национален интерес и ни пуснаха без да гарантират нищо по отношение нито на нашата история, нито промяната в Конституцията. Въобще да не зачитат българските ценности. Така не си отблагодарих имената вече. Не е ли скандално да ти крещат в лицето, че си татар и че си циганин, а в крайна сметка това са едни объркани българи, които
трябваше да бъдат гарантирани с определени условия, които ние, за съжаление, не изпълнихме. Е, поради тия причини на 8 юни си тръгнахме от тази коалиция. Много преди вота на недоверие и тук опорките, че ние сме били мафия, че сме гласували заедно с ГЕРБ. Ние се тръгнахме поради много обективни причини, защото освен националната ни гордост и интерес, Асен Василев казваше, че не е важно дали антиинфлационните мерки ще подействат на обществото, защото обществото не било важно. Важното е да сме били подхождали практично и маркетингово. А вие защо да подходите практично? Не, подходихме, напуснахме. Това беше единственото практично решение от наша страна, тъй като не можем да стоим в една стая с едни лъжци, които съсипаха държавата. И добре, че си тръгнахме на време, даже много хора в Пазарджик, като си говорим с тях, казват, вие и закъсняхте. Трябваше по-рано си ходите. Защото с тези не може така. Така че поради тия причини Има такъв народ си тръгна и сега поради тези същите причини имаме решение. С какво влизаме в следващия парламент? С какво? Влизаме като гарант на цялото българско общество, че е крайно време заедно да сменим цялата система. И как точно си го представите, господин Балабанов? По законов път. Чрез референдум на първо място, на който ще попитаме българските граждани време ли да станем президентска република. Българските граждани ще кажат дали е време. Могат да кажат, ми не, не искаме. Искаме си парламентарната такава. В което дълбоко се съмнявам, тъй като... А смятате ли, че една президентска република би подобрила живота на всички нас? Би сменила модела и би пратила в забвение всичките тези лицемери от сега ще е политически живот. Те няма да са фактор. Каква гаранция, че един Кирил Петков няма да бъде новия президент? О, вижте, това ще бъде решение на българския народ. Всеки народ си заслужава управниците. Но пък е хубаво да ги питаме по демократичен начин. Важно обаче е отговорността. Защото когато народа избира един човек, народът ще го избира с ясното съзнание, че той ще носи пълната отговорност за действието тук нататък. И може да му се търси сметка. Сега, в неделя, че връщам лентата с социолозите. Извън и социолозите. И аз мисля, че ще е ниска избирателната активност, защото те хората им писат да ги лъжат. Така. И в крайна сметка един фрагментиран парламент с 6, 7, 8, 9 политически формации ще бъде представителна извадка на една много малка част от българското общество. Докато една президентска република по една нова конституция ще гарантира правата на един човек избран с 50 плюс 1% на избори. Това ще бъде една изключително силна извадка от страна на българското общество и една изключително тежка отговорност в ръцете на един човек, който наистина ще взима решението. Защото 30 години тази политическа система какво създаде? Престъпници като Борисов, лъжци като Кирил Петков и измамници като Асен Василев. И някъде там между тях мъждукът още лидери като Христо Иванов и Корнелия Нинова, които нямат за идея да са в полза на българското общество, а го използват за да се съхранят в собствените си партии. Защото да се повторя, ако не са в парламента, трудно биха си намерили работа на улицата. Е, даде, господин Балабанов, ама вие, Има такъв народ, бяхте коалиционни партньори с същите тези хора. Точно не малко така. Време. Защо обаче? Тук, нали, винаги важен е въпросът. Да, защо? Защо? Защото в онази политическа ситуация в предните избори, обществото много емоционално каза, че всички трябва да се изправим срещу модела на статуквото ГЕРБ и ДПС. Така беше. И тогава математически отговорът беше в една нетрадиционна, нетипична и адски различна коалиция по отношение на политическите партии, на интересите на политическите партии вътре в идеологиите и каквото искате друго го наречете. И тогава ние нямахме избор. Тоест, за да отговорим на българското общество, трябваше да избираме по-малкото лошо. В живота избирате... По-малко лошо ли е сега? В живота избирате между добро и лошо. Нали? Така, така. Да. Докато в политиката тогава трябваше да избираме между злото даже и по-малкото зло. А не създавате ли страна... по-лош модел с тази коалиция? Нямахме тогава избор, защото от едната страна стоят ГЕРБ и ДПС. От другата страна стоят едни хора, които умело ни излагаха, че са завършили престижни университети, че са млади, прибрали се тук, за да останат. Те ни бяха симпатични. Наистина.
Кирил Петков, че колко пъти е гостувал в нашата телевизия. И сме му давали възможност. Той беше друг човек. И си викаме, ще преглътнем хапчето БСП. Защото аз и колегата Василев, какво ни свързва с БСП? Ние сме от съвременното поколение, което за щастие не израсна по време на комунистическия модел. Нищо не ни свързва с БСП, но казваме, това ще е компромиса пък, закрием старото, за да затрием старото. Така се събраха тези четири партии. Но в момента, в който Кирил Петков стана министър-председател, а Асен Василев стана министър-председател в Сянка, нещата рязко се промениха. От партньори трябваше да се превърнем в една патерица на кого? На хора, които искат да управляват еднолично. На каква цена? Няма такава цена, за има такъв народ. Между другото, две неща са хубави при нас в последните две години. Две основи. И те са? Първо, заради има такъв народ, ГЕРБ не са на власт. И това е повече от ясно и винаги, когато имаме възможност, трябва да го повтаряме. Никога, дори и първа политическа сила да са, изключително трудно и почти невъзможно е да управляват. И второ, има такъв народ, е първата политическа партия изобщо в демократичната история на България, която докато имаше властта в ръцете си, доброволно се отказа от нея и от възможностите на тази власт, заради това, че не може да търпим повече да ни лъжат в очите. Да ме гледаш ти в очите и да ме лъжиш. Тук да се разбера с теб нещо и 5 минути по-късно ти да направиш коренно различно от това, което сме се разбрали. Не е логично за нас, не е логично за българското общество. Е да, ама сега продължавам промяната, казват и не само те, че отиваме на поредните избори не заради нещо друго, а заради има такъв народ. И заради хората или силите, които стоят зад има такъв народ. Вижте, в интерес на истината ходенето на избори е демократичен процес. В крайна сметка, докато се изчисти тази мръсна вода, ако трябваше ходим колкото пъти, толкова на избори, защото в противен случай какво да правим? Да стоим и Асен Василев да ме лъжи в очите? Или Лена Бориславова да изпраща SMS-и по телефона на един председател, който ние свалихме в парламента, за да наруши всички практики на този парламент и ние вътре да стоим като някакви опитни зайчета, които натискат някакви бутони. Разбирате ли до каква ситуация си бяхме докарали? Да има липса на доверие в институциите? Да се случват някакви неща в Министерски съвет, сега колко журналисти говорят, какво е ставало вечер в Министерски съвет, какви пици са се разнасяли в кавички в Министерски съвет. Това ли да търпим? И наред с това, всяка седмица се теглят заеми и да казваме, тук ще даваме пари на пенсионерите. Добре, на каква база? Изчислено ли е правилно? Даваме, защото взимаме заеми. По този начин инфлацията си дига, цените си дигат, цените на услугите също скачат. Окей, Русия е агресор, няма да преговаряме с Газпром, ще взимаме газ от Америка с танкери. Така и не ги видяхме и танкерите. Цената на газа три пъти по-висока. Също с момента е три пъти по-висока, защото пак купуваме руски газ, ма през посредници. Кашата, която забъркаха в последните 7 месеца, е поради причината, че те са джамии, разбираш, на прост език, за да разбират тук прекрасните граждани на Пазарджи. Имахме си работа с джамии, хора, които са на най-високото ниво на властта и не знаят как да се справят с нея. И когато нашите експерти, Ива Митева и господин Каримански в този парламент излизаха и казваха всеки път, ей, дайте да седнем, ставаме за смях. Един закон не може да прокараме, той е противоконституционен, конституционен съд ще го съсипе. Господин Каримански правеше бюджета и казваше, чакайте бе, тия средства не трябва да са така раздути. Ще дойде края на годината, ще се чудим какво да правим. Вие сте мафия. Защо? Защото не бяхме изгодни. Ти ги напускаш заради Македония, защото продадаха българския национален интерес. Те ти говорят за капитан Андреев. Че отваряме една скоба за капитан Андреев. Какво се случи на капитан Андреев? Какво се случи? Първо, ние нямаме нищо общо. И те твърдят друго. Повече. Така ли? Затова има съд и ние ще ги осъдим. И второ, на капитан Андреев в момента Европейската комисия направи одит, след като смениха предходната фирма. По времето на Кирил Петков и Асен Василев, как се справя вече държавата като контролен орган на границата? Изключително позорно.
цялата стока, която минава през Капитан Андреево, е без контрол. Всички местни продукти, които влизат през Капитан Андреево, никой не знае какво качество са, за колко време са годни и как и какво се случва. И всъщност какво направиха Продължаваме промяна? Махнаха хората на ГЕРБ и сложиха хората на Продължаваме промяна. Стани да седна, ще махна един, ще си сложа други. И ще викаме, и ние си върнахме границата. Върнали са дръжки, нищо не са върнали. Поради тази причина съм отвратен, обаче пък съм спокоен, да ви кажа, защото вечер, като си легна, спа спокойно, тъй като съвестта ми е чиста. Очистихме се, разбирате ли? Очистихме се наистина на време, защото в противен случай щяхме да копаем едно дъно, от което нямаше да има връщане назад. От вашата партия обаче в момента има хора в Продължаваме промяната, които ги подкрепят. Те също бяха част от Има такъв народ и хората, включително и наши зрители, убеден съм, са гласували и за тях. Помните ли ние какво ви казахме още в момента, в който тия си тръгнах? Тия предатели. Ние тогава какво ви казах? Ще дойде време и ще видим какво са се договорили и разбрали. Още тогава ви казахме. Най-малкото, което са им обещали, са места в листите. И всъщност така се случи. Тия си кълняха от трибуната на Народното събрание, шестимата. Повечето от тях. Че по никакъв начин, не спомняте ли си Радостин Василев, какво казваш? Ние няма да ставаме ПП-та, бе, в един запис. Да, спомням си аз. Иво Атанасов е горд човек от Виден. Никога няма да се продаде на Продължаваме промяна. Ми водача си им в листите. Гнусното в случая и нечистоплътното е, че лидерите на Продължаваме промяната използват лидерски места да залагат на личности, които са обикновени предатели. И той Слави снощи го каза в Плевен. Ако трябва да направя сравнение с футбола, Фернандо Торес, който игра в Ливърпул и после са продали на Челси, и първия матч, в който игра за Челси, беше срещу Ливърпул, феновете на Ливърпул издигнаха един огромен транспарант на стадиона, когато той се появи, нали, по време на матча, на който пише: предателите умират сами. Така че това го чака Радостин Василев и цялата тази пасмина. Защото хората знаят, видяха тяхното лице лъсна. Да не влизам в подробности, те към тях подхождаха като трейдери. Някой има проблеми с егото си. Ще го направим министър, за да се почувства важен. Друг има, връща кредити. Ще ги платим. За да ме предадеш мен и моите колеги. И хората бързо решават в такива ситуации и взимат обикновено грешни решения. Историята ще ги забрави тези хора. Независимо дали са лидери в Продължаваме промяната или в Продължаваме подмяната или къде ще да са. Просто историята ще ги запомни завинаги като едни обикновени предатели, на които отделихме около 5 минути в момента. Как да сме сигурни, че хората сега в листа в Пазарджик няма да бъдат поредните Радостин Василев? Да, господин Тинко, да. Василев е тук за пореден път. Хората в листата, вижте, на първо място пазарската общественост изключително добре познава водача на листа, колегата Станислав Боебанов, който за четвърти път е водач на листата. Смея да твърда, че изключително му вярват. В многобройните си срещи, които сме правили с него, това е било засвидетелствано по много пъти и многократно. Всички останали хора от листата на Има такъв народ в нашия избирателен район са доказани специалисти, всеки в своята област. И тук всъщност, ако трябва да се доближи доказаното от колегата Балабанов преди малко, никой от тях не лъмти да влезе на 100% в Народното събрание. Защото всеки един от тях си има бизнес, има си своя работа, има си своя специалност, с която се занимава и може да продължи и след тези избори да се занимава с това, с което се занимава. Както казах, всеки един от тях е доказан специалист. Има доктори, Иван Клисурски. Имаме фармацевти с понад 25 години стаж, с собствени аптеки или бизнес с магазини или ресторантьорство. Всеки един от тези граждани е влагал много, за да развие своя бизнес и да покаже на хората, че името е най-важно. Защото действително е така. Всеки един от нас, който е в Има такъв народ, седи зад името си. Името за нас е най-важно. Защо Слави не го виждаме толкова честно?
снощи го видя цяла България и хората в Плевен. Ако сте гледали. Аз лично да. Това е негово решение. Винаги той е... Вижте. Слави живя в сред нашите семейства в продължение на 20 години всяка вечер по телевизор. И в един момент човек прави личен избор, носики цялата отговорност за своя избор. Слави Трифонов е лидер на Има такъв народ. Продължава да бъде такъв. Нито е лъмтял за власт, нито е лъмтял за постове, затова не е част от парламента. Но носи абсолютната отговорност за действията на политическата партия. Негово е решението как да се позиционира в публичното пространство. Както знаете, винаги когато има да казва нещо, го казва и по много бърз начин казаното е отразено навсякъде. Така че този човек продължава да създава интерес около себе си. Модерен е в социалните мрежи. Използва го като свободна трибуна, защото и вие сте журналист, и аз съм журналист, и може би имате наблюдение, айде така да кажа, как изглежда медийната среда у нас в момента. И поради добра лична хигиена гледа да се дистанцира от постоянни участия в разни телевизии или разни медийни сайтове, просто защото не са свободни. Той се чувства свободен, има тази трибуна в интернет и когато и да иска, каквото и да иска да каже, го казва и всичко го чуват. Така че аз не виждам той да се е скрил, напротив. Той даже е много актуален в последно време с това, което предстои да се случи. Задах нарочно този въпрос, за да задам и следващия. Вие като кандидат и може би близък до него, имате ли пряк контакт с Слави? Задавам въпроса, защото чух едни хора, които казват, ние никога не сме виждали, никога не сме чували Слави. Кои са тия хора? Предишното народно събрание. Не. Чай, че пак ме вършиш, трябва да говоря за тях. Това са хората, които напуснах. Това са предатели. Аз със Слави съм всеки ден. Последните 8 години. Откакто имам честта и удоволствието да бъда част от този екип, от това семейство, ние сме всеки ден заедно. Така че Слави си е супер, е много добре и е много, как да кажа, мотивиран в това, което прави. Всеки ден имам възможност да се виждам. И така. Така се е случило. Сега за другите, като Радостин Василев, може би сега всеки ден се виждат със Сен Василев. И заедно мислят как да те излъжат и тебе и мен. Аз и нашата телевизия не сме имали възможността да говорим с кандидат от тази политическа сила. Нямам представа. А поканен ли сте? Да. И какъв е отговор? Няма отговор. Явно не искат да застанат пред нашите зрители. Сега защо? Не знам. Може би имат какво да крият. Аз всеки път използвам възможността, когато съм при вас на гости, понеже ми е приятно и се чувствам, както и колегата, така се чувстваме спокойни при вас и освободени изцяло. Ние да сме се разбирали какви въпроси ще ни задавате? Не. Предварително? Не, тук може би трябва да кажа, че това е мой сценарий. Никой от вас не знае какво има в него. Може да ми питате каквото поискате и пожелаете, защото няма какво да крием. И аз за това и така правя. Споменах за силите, които стоят зад Има такъв народ, ама вие нищо не казвате. Давайте, кои сте? Аз точно този въпрос задавам. Кои силите са, кои са тези сили зад Има такъв народ? Защото непрекъснато се говори за това, че някой е казал, кога Има такъв народ, трябва да събори последното правителство. Силите зад Има такъв народ в този момент тук са хората от Пазарчик. Това е силата зад Има такъв народ. Има такъв народ, като говорим за сила, се издържа финансово от членски внос и от дарения. Аз съм дарявал лични средства за предизборната кампания. Колегата Василев, плащаме си членски внос, по този начин правим предизборна кампания. Има такъв народ е единствената политическа формация, която въпреки, че закона ни позволи в момента да вземем 8 лева на глас субсидия, ние взимаме 1 лев. Върнахме в държавния бюджет над 4 милиона лева. Това за първи път се случва в историята. Държавата... Никой не ви последва.
И как да ни последва? Как да ни последва? Кой да ни последва? Корнелия Нинова или Кирил Петков, който си прибра парите като първа политическа сила? Как да ни последва? За първи път държавата ти дава пари и вика, абе, вземи ги тия 4 милиона. Иди с тях на Банско в хотел Кимпински, че правим реклама, защото продължаваме промяната, там си правят тимбилдингите, за по 600, 700, 800 лева на вечер, защото тия пари по закон са за партийна дейност. Тимбилдинги, кампании, шатри, концерти. Само, че не, викаме ние, приберете ги тия пари обратно от бюджета, за да идат някъде за нужди. Искахме да ги използваме за благотворителност. Слави искаше с тези пари да си купят, примерно, линейки. Ето, един пример. Щяха да стигнат до хората, защото сега не знаем те къде са отишли. Съгласен съм. Не вижте колко е извъртен закона. Не може да се използва за благотворителна дейност. Два са вариантите. Стоят замразени в една черна партийна каса, ако не ги ползваме. И, примерно, да ги ползваме след време. Или другата опция по закон е да се върнат в държавния бюджет. Ние знаем, че Кирил Петков пак ще ги открадне. Обаче нямахме друг избор. Ей, дайте да ги върнем в държавния. Еми няма какво да ги правим иначе. Трябва да стоят замразени за нас. Ние не ги искаме, ние искаме един лев. А, добре, защото други... така е морал. Ама други политически сили правят големи дарения. Дарения на каква база? Ами, дори в нашия регион много дарения за различни дейности. Прекрасно. И само го правят че... точно от тези уж пари. Тя дали точно така, не знам. Не от субсидията със сигурност. От субсидията БСП си направи кабелна телевизия, че използвам. В случая, че сме в тази ваша медия. От субсидията... Вие имате от... телевизия, защо не ги ползвате там? Айде де. Защото сме морални. Защото решихме, че ще се оправяме сами. Защото решихме българския гражданин, ако има интерес да ни гледа, да си плаща 78 стотинки, по-малко от една кофичка кисело мляко, защото не е въпроса в абонамента, въпросът е в каузата и в подкрепата. Ние с тия 4 милиона лева щяхме да бъдем конкурентна телевизия на доста от сериозните мери, само че викаме не. Ми не го направихме, защото сме последователни и си държим на думата. Защото ако сега бяхме взели 8 лева, вие какво щяхте да кажете? А, вие, нали, там на референдум искахте един лев, сега що ги взехте тия пари? Е, затова, защото сме истински и последователни и си държим на думата. Така беше и с референдума, така ще бъде и с президентската република. А твърденията, че спомена телевизия, и затова се хващам за това, че кръга около Делян Пеевски финансира тази телевизия. Защото аз съм го чувал много, убеден съм и нашите зрители са го чували. Кръга около Делян Пеевски ще трябва да бъде много широк на база неговата визия. Шугувам се, разбира се. Имам нещастието да съм срещу Делян Пеевски на две места. И в Пазарджик, и в Благоевград. Така се случи. Така. И трябва да ви кажа, че ако има здраво мислещи хора, такъв като Делян Пеевски, никога не трябва да си мисли, че е възможно да бъде кандидат, демократичен, на избори, които хората да пратят законово в един парламент, защото той трябва да бъде съден. Електората на ДПС в област Пазарджик, обаче си го харесва? ДПС не е политическа формация, тя е корпоративна структура. Така се създаде в годините и за съжаление това остава лошо петно в обществото. Ама сега това го казвате за харесата на зрителите? Не, напротив. Зрителите ще изберат кого да харесат. Ако трябва да избират между нас и Делян Пеевски, кого биха избрали? Зрителите, не знам. Или с Корнелия Нинова. В неделя ще видим. Но телевизията се издържа от абонамент и от това, което успяхме да спестим в продължение на 20 години в BTV. Защото в BTV работихме при други условия. Знаете, частна телевизия, имахме възможност за развитие. Вместо да бъдем свободни в най-гледания прайм тайм, който ние самите създадохме, решихме да отвоюваме свободата си на почти на полето на края на София. Между нас и северната тангента, някъде където вече няма и къщи и блокове, там сме свободни. И ще продължим да бъдем там, защото няма нищо по-велико от свободата. Както вие сте на 12-ти етаж в този панелен блок, така и ние сме в Левски Г. И се чувстваме много по-свободни, отколкото да сме в най-лъскаво опакования формат, обаче да си мълчим и да сме патерица на някого.
там има задкулисие, там има такъв тип влияние в момента, както имат същия тип влияние в повечето политически партии, защото Христо Иванов се качваше в джипа на Бобоков на паркинга пред Народното събрание. И сега тук е въпроса, я си представете, че Тошко се беше качил, или аз, или Слави. Боже, ми мен щяха да ме разпънат на кръст, сигурно тук в Пазарджик. Стото яги на гол нямаше да са ми достатъчно. Само, че минава и заминава. Това, че Христо Иванов ви говореше по време на третия мандат и се излъчваше наживо от Народното събрание, докато го говореше, че ние вече не сме 100% мафия и това е проблем. Как ви звучи? Е, поради тази причина ние сме като олиото и водата с другите политици. Малко сме несъвместими с тях, но пък е хубаво да присъстваме, за да може българският избирател един път завинаги да разбере каква е била истината. В началото истината е отвратителна. Тя не се приема. После истината започва да се усмива. И накрая обаче възтържествува. Така че ние минахме през тия етапи и в момента сме в етап, в който хората като че ли разбраха как шепа нещастници са ги лъгали толкова време. Всъщност това е истината. Гледам ги другите кандидати. Канат ги на демократично кафене. Така е, да. На което, извинявайте, само да довърша. Така. Сигурно имате ограничения във времето, ама пък хубаво е да го кажа. На което техен кандидат е фен на евтаназията на деца. И пият демократично кафе. Другите тази вечер ще имат концерт пред НДК, на който ще заровят миналото, защото бъдещето е при тях. Продължаваме промяната. Корнелия Нинова ще ходи да прегръща хора с увреждания, а в Народното събрание тя спря закона за личната помощ на майките на децата с увреждания. Много е нечисто плътно. Затова ние сме лоши, защото не се вместваме. А какво ще направи Има такъв народ? Логичен въпрос. Ще щупи тази система и ще изгради нова. Ще има Велико народно събрание, на което достатъчни капацитети в България по отношение на конституционните промени ще имат възможността да напишат на нова конституцията. След като се е писала на ляв крак за няколко седмици през 90-та година от хора, сега ще бъде подобрена и променена от по-добри хора и ще видим какъв ефект ще има. Защото 30 години тази система до нищо хубаво не донесе. 97-ма година и вие, аз, и колегата, и тук, и операторите, и колегите, все млади хора сме били деца по време на протестите пред парламента. Нашите бащи и майки са били основните действащи лица на тия площади. Ако тогава някой беше казал на тях, че колко 15-ти на години по-късно демократи и комунисти ще са заедно за власт, обединени и ще се целуват и Корнелия Нинова живее българското знаме на протест на демократична България, ще ли сигурно се самоубият пред парламента? Ема то за доброто на хората и за това да щупят модела Борисов. Айде бе. Добре. Включително в това студио и мен и нашите зрители така се опитаха да ни убедят. Да, подобри ли си живота? Моя не. Това е положението. Така че за доброто е на лидерите на тия партии, не на хората. Ние се опитваме да правим за хората каквото може. Затова взимаме един лев на глас, за да е за доброто на обществото, да не ни дава по-сим лев. Затова правим референдуми, обществото да има демократично оръжие в ръцете си и да променя. И как ще намерите хора, с които да направите всичко това, за което говорите в Народното събрание? Защото в крайна сметка там пак ще бъдете вие, Корнелия Нинова, Христо Иванов, Кирил така Петков. И затова в неделя хората би трябва да... Новия месия. Кой? Емин. Кой е той? Оне, дед викаше, че няма война в Украина. Да не дава Господ той да е новия месия. Може да е парламентарно представен, но това го решават наистина хората. Ако хората ни отредат
по-голямо влияние в следващия парламент, но останалите партии ще им е по-трудно. А в крайна сметка има закон. Ако един референдум е успешен, парламентът ще има моралното право да се съгласи с резултатите. Ние както видяхме, парламента така, и морално само право да довърши. Са... Така, оксиморон е това. Да. Съгласен съм. Поради тази причина обаче пропускаме един юридически плюс. Ако референдум е успешен и да кажем мнозинството в парламента отхвърля идеята на хората и тупа топката и няма развитие. Показал съм. Президентът на Република България има възможност, издавайки указ на база резултатите от референдума, да разпусне обикновеното народно събрание и да идем на велико такова. Така че тогава отговорността ще се търси един път в парламента, ако те се скрият. Отговорност би трябвало да вземе човек, който е най-одобряван в момента и институцията, която е най-одобрявана от обществото. Така че, айде да видим какво ще стане. Според мен ще има велико народно събрание и след това България ще стане президентска република. Защото вижте колко е прекрасна Франция, примерно. Или Полша. Или има колко, примерно, Съединени американски щати. Дайте да видим в България възможно ли е такова животно. Се създаде, за мен е възможно. Защото другото е... Аз не исках да намесвам президента, но въпреки, че колегите ми дадат знак, че сме на финала, ще си позволя още няколко въпроса, дори с риск да прескоча времето. Кирил Петков и Асен Василев са те, благодарение именно и на президента, който вие продължавате да подкрепяте. Каква е гаранцията, че президента би направил това, за което говорите вие? Всеки допуска грешки. Както ние сме се доверявали на неправилните хора, така и президентът се е доверил на хора, които в последствие го, как да кажа, се промениха. Защото ние също ги харесвахме в началото. Наистина. Така че няма безгрешни хора на този свят, но извън това, аз продължавам да съм с хубави впечатления от Румен Радев. Бил съм част от инициативния комитет, който го издигна за втори мандат. И трябва да ви кажа, че президентската институция с рейтинга, който има, е заради Румен Радев. Защото в момента, логично, той кара и втори мандат. И тук да направим само една вметка. Ние президентска република не правим заради Румен Радев. Защото по конституция така се е случило в живота, че след втория мандат не може да има трети. Помните ли колко срамно изглеждаше президентската институция по времето на Росен Плевнелиев? Дали има връзка в момента и тогава? Така че човек допуска грешки, поправя ги, претърпява катарзис, критикува. В момента президентът е коректив, беше коректив на четворната коалиция на Кирил Петков. В момента има служебен кабинет и взима решение. Така че, какво от това? Така се е случило. Добре, предлагате го не заради Румен Радев, ами варианта, в който връщате Бойко Борисов начало на държавата, като новия президент. Тук правим пак внушение. А защо не Слави Трифонов? В крайна сметка... Защото рейтинга на Борисов според... В крайна сметка хората ще избират. Дайте да видим. Значи, ако бъде сменена системата, ще има мажоритарен избор в парламента и мажоритарен избор за президент. Тоест, ще има кандидати, всеки ще има възможност да се яви. И българите ще си гласуват доверието. Който изберат, аз не мога да влияя на българското общество, да кажа, то не ще изберете този, откъде на къде. Кой съм аз? Хората избират. Но важен е подхода, начина на провеждане на избори, системата как ще изглежда. Много по-добре е в парламента да има личности мажоритарно избрани, отколкото е сега в Благоевград, където съм водач. 22-я в листата на ГЕРБ бие по преференции първия. Какъв е смисъл на тия лист? За какво са тия лист? Защото купуват гласове и си урежда преференции. Може пък да много харесвам. Да, така е. Жалко е, че не може да чете. Един футболен сега да не му правим реклама в момента в Благоевград. Беше станал популярен с това, че не можеше да чете от трибуната. Както и да е, баща му е кмет на Симитли. И това няма значение. Така че, важно е, първо, преброяването сега на 3 октомври ще излезат официалните цифри. От това кой къде живее и колко наброяваме. Така. На тази база ще се разпределят
районите, избираемите райони. Ще има промяна в мандатността на райони. Това ще ни помогне юридически да подготвим закон за мажоритарната система, който ще вкараме в 48-ми парламент. Парламентът стане ли мажоритарен избор? И президентът се избира мажоритарно. Всеки един български гражданин ще знае Пенчо Пенчев, който е кандидат за народен представител, примерно. Кой е, какво е завършил, какво ще прави в парламента. И Пенчо Пенчев или Гошо Гошев ще влизат в парламента не с 600 гласа, защото последния път от Пазарджик влизна Възраждане с 1000 гласа. Да, съжаление, така. И Бат Сали влизна преди години от Монтана с 600 гласа. За да влезеш, ще трябва да влезеш с 15 000 гласа. Примерно. Е, това е представителна извадка на българското общество. Тогава ще видим. Според мен ще е по-работеща тази система, ми се струва. А на мен ми се струва, че другите партии няма да са съгласни с това, което предлагате. И на мен ми се струва така. И тук сам си отговаряте. Кой е важен? Корнелия Нинова, която няма да е съгласна. Кирил Петков или Бойко, които няма да са съгласни, защото това им е живота. Партийния живот. Или българското общество, което ще ги накаже. Аз за мен трябва българското общество да решава този матч. Аз не питам Корнелия Нинова, ще ви питам вас на референдум, какво ще реши. За мен това е важно. Корнелия Нинова не е важна в случая. Ще си запазя правото да ви покана след изборите да си поговорим още по тази тема, защото сигурно си има какво да кажем за финал. Защо на втори нашите зрители да гласуват за Има такъв народ? Защото силата е в истината. Няма нищо по-велико от истината. Няма нищо по-велико от достоинството и от морала. Притежаваме ли ги тези качества? Цялата тази клика може да бъде смачкана за отрицателно време. Ако мислят и са готови, както ние си сложихме главата, за да влезем в политиката и да понесем цялата отговорност, и хората в неделя да излезат и да ги накажат, с номер 19 в името на истината. Абсолютно съм съгласен тук с колегата Балабанов. Действително силата е в истината. И действително се надяваме на добри изборни резултати. Надяваме се българския народ да ни подкрепи отново. Бюлетина 19 на 2 октомври. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Съгласен съм, че силата е в истината. Това е финала на това предаване. Финала и на предизборната кампания. Надявам се, че през изминалия един месец сте имали възможност да чуете различните политически сили, да направите своите изводи и наистина се надявам, че тази неделя ще гласувате, защото според мен, а и според моите колеги е важно, надявам се и вие да мислите така. Бъдете с нас и в изборния ден, защото ние ще ви покажем как протича той в област Пазарджик и в цялата страна. От мен, Ангел Узунов, и от екипа на телевизия Телемедия са пожеланията за спокойна вечер. Купуването и продаването на гласове е престъпление.